Сейчас это няма. Това не се вижда котките. Какво прави в оризите? Ти цела вечер си буханиш, Ризата, ти ще облискаш ли? Що се завита сега? Преди малко гардероба сял ризата. Багано. Аз съм близък канта фашка. Много си буханиш. А сега е ли глави? Хайде, махни се от ризата. Тати май ще я фърли за турнята с риза. Ще я фърли за турня ризата. Аз се бори на главата си да падне. И ще се говори.